Это элятная регата в Сент-Мориц на 5.8.2012 година. Тук се вижда всичко и моите къщички горе дървени. Миния въздуграма още по върховете. Наоколо. Правя една обиколка наоколо. Ето и моята яхта в езерото Сент-Мориц. Красота. Ето на мен. Оле, оле. Патенцата. Езерто и моите къщички тук около Сент-Мориц. Супер красота.
stop.